Уважаеми академик Григоров, уважаеми професор Гигов, уважаеми членове и доброволци на Българския червен кръст. За мен е чест да ви поздравя по повод 145-та годишнина от създаването на БЧК. Щастлива съм, че имам възможността от свое име и от името на целия екип на Министерство на труда и социалната политика да изразям признателността и уважението ни към всички вас за благородната ви мисия в полза на хората и цялото общество. От създаването на първите доброволчески дружества в България през 1878 година до ден днешен, Българският червен кръст винаги е внасял светлина и надежда в живота на хората и в най-тежките кризи във военно и мирно време, насърчавайки ценностите на хуманност, солидарност и милосърдие. За това време той се превърна в най-голямата хуманитарна организация в България, ползваща се с високо обществено доверие не само у нас, но и в чужбина. За близо век и половина БЧК изгради многобройна армия на доброто от всеотдайни доброволци, дарители и партньори, обединени в името на опазването на живота и достоинството на нуждаещите се. Чрез своята младежка организация вие приобщавате децата и младите хора в България към хуманитарните ценности и принципи и ги възпитавате в дух на уважение и толерантност към по-слабите и към уязвимите. Вашата организация доказа своето обществено значение, не само подавайки ръка на хората в най-трудните моменти от живота им, но и чрез значимата си роля в подготовката на обществото за справяне с бедствията и кризите. Безценни са уроците, които ни давате чрез организираните от БЧК спасителни акции, акции за кръводаряване, курсове за първа помощ, работа с бежанци и мигранти, инициативи за здравна просвета, кампании за набиране на средства, хранителни продукти и дрехи, осигуряване на топъл обяд за социално слаби ученици и възрастни хора. Всеотдайността и човеколюбието на многобройния ви екип е пример, че грижата за човешкото здраве и живот нямат цена и отплата. Че желанието и мотивацията да помагаме ни правят пълноценни хора. Че с добри дела и човечност има надежда да променим света. Българският червен кръст е доказал умението си да сплотява обществото ни в тежки моменти и изпитания. По време на големите наводнения в страната през последните няколко месеца аз станах пряк свидетел на изключителната бързина и адекватна намеса на вашите екипи в помощ на пострадалите. Имах възможността лично да се уверя как доброволците не само спасяваха имуществото им, но с човещина и съпричастност даваха утеха и надежда на хората след преживения ужас. Използвам случая, за да ви уверя, че в лицето на Министерството на труда и социалната политика вие винаги ще имате верен съюзник в общата ни мисия – всеки човек в България да има качествен, спокоен и достоен живот. Нека днешният празник бъде повод за гордост и вдъхновение, както за вас, така и за всички, които подкрепят вашата кауза. Бъдете здрави и продължавайте да сте символ на доброто, състраданието и спасението. Честит празник!